с екипа на спортист Слоги, но ролята му в отбора на Хебър изглежда съвсем различна и такава, която до момента той да изпълнява по добър начин. Атанас Кабов сега влиза в наказателното поле. Шанс за Кабов. Връща към Николас Пенев, който изпраща топката в мрежата и Хебър повежда в резултата. Ето как едно извеждащо подаване към десния фланг бе достигнато от Кабов. Още веднъж цялата ситуация. Със сигурност тук ще има работа за VAR, но подаването към Кабов бе добро. Той се пребори за по-добрата позиция с Даниел Ками и след това комбинира с Николас Пенев, който пък стига до първото си попадение в мъжкия футбол, след като записа дебют в началото на сезона. Сега все още не сме видели кой знае какво опасно положение от тези стандартни ситуации, но ето го и центрирането към Котев. Загуби топката Лъчезар Котев. Това обаче може да доведе до голяма опасност. Петър Андреев има възможност и за удар. Шута Петър Андреев! 1-0 за Локомотив Пловдив! Контратака като по учебник. Удар е контратака. Ето тук успя Джовани да отнеме топката. Набра скорост и в точния момент намери Петър Андреев, който с достатъчно самочувствие да не търси влизане в наказателното поле и там вече ъгъла му да бъде тотално затворен. Петър Андреев с удар от немалко разстояние успя да преодолее Анатолий Господинов, за да даде аванс на Локомотив Пловдив броени минути след като се появи в игра. Сега любопитно са се подредили всички играчи на домакините. Те са вътре в вратарското наказателно поле около Николай Кръстев. Остро центриран, именно там е насочена топката и това е гол. 1-0 в полза на Берое. А гол майстор е Лучано Скуадроне с глава. По-добрата игра на гостите в началните минути на двубоя. Тук това перфектно центриране от Жорди Говея право на главата на Лучано Скуадроне. И той трябва да кажем, че изигра майсторски тази ситуация. Добре обърна топката в далечния гол на Николай Кръстев. Нямаше как да реагира вратарят на Славия. Тя усеха с успокои играта, като върна по-назад към Скуадроне. Сега Франко Рамос отново Сейхас. Пасът е към Ласо. Един Ласо. Подаване към Майк Севайос. Удар на Майк Севайос и резултатът е 2-0 в полза на Берое. Смъртоносно нападение на домакините, които с няколко паса буквално разрязаха. Ето го паса тук на Сейхес към Едуин Ласо. Той добре видя своя съотборник в наказателното поле Майк Севайос, който беше оставен непокрит. Сега най-големият въпрос тук е дали колумбиеца Едуин Ласо не бе зад последния защитник на Славия. Ето при този пас. Поне всички нещо повече. Ето тези контратаки на Берое са много опасни. Сега Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо центрира в наказателното поле и резултатът е 3-0. Майк Севайл с второ попадение. Само в рамките на няколко минути можем да кажем, че беройци решават всичко в тази среща. Ето го първото центриране на Еспиноса. Вини Триболе остана под топката. Густаво Каскардо се ориентира най-бързо. Стигна до нея и с едно докосване я прати отново в наказателното поле. А там Майк Севайлс беше оставен напълно непокрит. Нито един от централните бранители на Славия не застана до испанският. Абсолютно всички играчи на ЦСКА в наказателното поле. Стефан Велев бе адресат на подаването. Добре се намесиха обаче защитниците в бяло, а Спас Георгиев има вариант да сбърка и да направи живота на своите съотборници много тежък. Жириша Гоян се откъсва сам срещу вратаря. Подаване към Гюкенс на зон. 1-0 за ЦСКА. Отличното начало на Боте Враца бе опровергано след тази. Шагоян към на зон, поне в реално време ми се стори, че няма как да има такава, но виждаме на повторението отиграването на Спас Георгиев, което в никакъв случай не отива на професионален футболист. Това повторение по-скоро ни убеждава, че позицията на Дюкенс на зона е чиста.
първо попадение за Дюкенс на зон през новия сезон. Надълго и на широко бе коментирана темата с неговата форма и състоянието, в което той се прибра след участието си с националния отбор на Хаити на Gold Cup. Е, това попадение може би е най-добрият отговор от стрелеца на ЦСКА. И най-ясно показва, че лека по лека той отново започва да възвръща формата си, онзи голов инстинкт, който му позволи да отбележи толкова много попадения през миналия сезон. Под натиска на Васил Панайотов свърши работа при отнемането на топката. Мазир Суа технично отклони за Алекс Фернандес. Цветомир Панов. Отлични действия на Цветомир Панов! 1-0 за Черно море! 56-та минута, първият точен изстрел, който домакините пласираха към вратата на Симон Слуга, означава, че Черно море открива резултата. Матей Шимич, Серкан с пространство по левия фланг, Серкан Юсейн. Подкрепа и от Александър Георгиев вече. Серкан Юсейн обаче има други възгледи как да продължи нападението. Хубав е паса към Миланович. Сураков може да завършва. Насочи топката Сураков към Патрик Лан, който изравнява резултата. В 53-та минута в основата на това попадение Серкан Юсейн. И Миланович с ден принос в тази ситуация. Тук обаче защитата на Ботев хваната тотално неподготвена. Първоначално Миланович отигра зад гърба на Константинос Балояни, след това зад гърба на Станислав Работов, успя пък Мартин Сураков, който преди малко се появи на игрището да отиграе. Асистенцията отива на сметката на Мартин Сураков. Попадението отива на сметката на Патрик Луан. Първо попадение за канарчетата, след това в началото на септември предстои домакинство на Славия. Миланович свали топката. Изстрел на Диего Рапосо, който много елегантно, не толкова силно, успя да насочи топката във вратата на Хидаят Ханкич. И по този начин Крумовград излиза напред в резултата. Още един случай, в който защитата на Ботев просто не се справя с центриране към комфорт. Успяват да действат хората в синьо при по-голям процент от центриранията. Миланович с асистенцията с едно много елегантно докосване успя да свали топката и да я заложи на пътя на Диего Рапосо. Всичко дойде след центрирането на Джунейт Али. Продължават неприятностите за канарчетата в моментите, в които те трябва да се защитават при подобен тип ситуации. А Крумовград осъществява обрат срещу Ботев Пловдив на стадион Христо Ботев. Дебютно попадение и за Диего Рапосо с фланелката на Крумовград в елита на българския футбол. И той и Патрик Лан, новопривлечени футболисти за подвизите на тима в елита на българския футбол.